как се отрази цялата ситуация с изолацията, прекъсването на сезона, въобще като цяло на спорта, волейбола, знаем как се развиха нещата и тук, и в Русия, въобще изключително неприятно влияние оказа този коронавирус върху спорта. Ти сам го каза, то в световен мащаб икономиката рухна, да не говорим за спорта. И във волейбола се оказа голямо влияние, оказа този коронавирус и много отбори пострадаха. Дори в моя случай имах уговорка да остана в Русия, но поради така стеклите се обстоятелства явно Куба не можеше да си позволи по-голям бюджет и не се получиха нещата. Така че наистина трябва да се научим и да живеем по-скоро с това нещо, защото то няма да отмине след 2-3 месеца или след година. Така си мисля аз. Докато не се намери правилната ваксина, сигурно целият свят ще се бори с този COVID. Но каквото е това е сега, това е природа, неизбежно нещо. Ние сме безсилни в случая. В качеството ти на ръководител, как може наистина един клуб професионален да се справя с това отношение, тъй като имаше много полемики, дали трябва да се освобождават играчи, да остават пак те на улицата, отборите не могат да им плащат заплати, защото реално те не играят, не си изпълняват задълженията. Каква е правилната схема в такъв случай? Тя е правилната схема, специално мога да говоря за нашия спорт, за волейбол имам предвид, че колкото повече спонсори имаш, да речем 30 спонсора, които дават по 30 или 50 хиляди евро, е по-добре, отколкото да имаш един основен и когато се случат такива бедствия като ковида и примерно самата фирма не може вече да дава нужния бюджет и се отказва и ти увисва, защото ставаш абсолютно без нито един спонсор. А когато имаш много спонсори, е друго. Все ще компенсират загубата на един. Така се прави по принцип в Италия, в Полша и във Франция. Докато при нас малко и в Русия разчитаме повече на една организация или една фирма, която ще дойде и застава пътно за отбора с финанси. Мисли ли си от тук нататък какво ще се случва? Каза, в Русия не се получиха нещата. Варианта България ли е основен за теб? То вече когато разбрах, че няма да заминавам за Русия, всички отбори си бяха направили селекциите и е некоректно така, нали, да дойдеш последния момент и да изместиш някой колега на моя пост. Така че ще чакаме живот и здраве по-натам. Ако излезе нещо, което си заслужава, бих откликнал, но не е на всяка цена да играя в момента волейбол. Така че ще изчакаме да дойде правилното предложение. И тогава ще го мислим. От това, което казваш, мислил ли си за отказване или все още мислиш, че не ти е дошло времето? Това е най-лесно човек да сложи край на кариерата си, но не съм го мислил, но то наистина чука на вратата. Но ще видиме. За сега не съм мислил на 100%, но в крайен случай, ако се наложи, ще стигнем до там. Дали ще е тази година, другата или по-другата, то годините се летат и човек рано или късно трябва да се откаже, колко да не му се иска. Ще успее ли българския волейбол да се справи с това нещо, с ковида? Според теб как отборите ще могат да се възстановят? Според мен е от това, което гледам и чувам и разговарям с хора, няма да има чак толкова сериозен срив в бюджета на отборите в България за волейбола и смятам първенството, че дори може би да бъде и по-силно от миналата година. Жалкото е само, че няма емоцията от това да има хора по трибуните и фенове, които да направят нужната атмосфера. Това е най-жалкото, защото аз последния си матч в Русия го изграх точно пред празна зала. Емоцията е съвсем друга, само че си на театър. Това е пагубното според мен. Няма как да не те попитам за начина, по който приключи нашето първенство. Знаем каква полемика се създаде между Нефтохимик и Хебър. От Хебър обявиха, че решението, което беше взето да Нефтохимик да бъде обявен за шампион, не бяха съгласни. Това ли бе най-правилното в такъв момент? В баскетбола пък не бе обявен шампион. Имаше известна разлика. Това е много относително. Сега смятам, че нито аз, нито ти може да дадем правилния отговор. В много държави постъпиха по различен начин. Нали? Когато дойде едно такова нещо, в крайна сметка събират хората, които управляват дадената федерация, било то българска, италианска, френска, и взимат единодушно решение.
Смятам, че така се случва и в Българска федерация по волейбол и са взели това решение. Така че не трябва да търсим сега някакъв скандал, кой е направен шампион и кой не. Сигурно и Хебър си имат основания, защото наистина направиха силен сезон и имаха отбор, който може да спечели и шампионата, но около просто беше по-постоянен, като че ли в редовния сезон. Демек, че имаше още няколко матча, не знам с точност, да се доизиграят, но като цяло според мен няма точния отговор дали е било трябвало така да се вземе това решение за формата или не. Каза, че очакваш по-оспорено първенство. Отново ли това ще бъдат основните отбори, които ще си оспорват първите места? Нефтохимик, Хебър, Монтана, може би Левски прави доста сериозна селекция, много хубава зала, което със сигурност може би ще се отрази като подготовка, оттам пък да дойдат и по-добри резултати. Ами да, със сигурност тия двата отбора си остават фаворити. Както каза ти, Левски прибавиха много. Монтана също ще е интересен отбор, защото отново взеха две руснаците, които така според мен ще дадат нужното ниво да пронесат за успехи на отбора. Добрич по принцип си прави много хубава селекция, връщат и Мирослав Живков. ЦСКА винаги в каквото изстояние да е, винаги дава бой на всички отбори. Да не пропусна някой, но и Дунав Рус имах така възможността миналата седмица да тренирам два пъти с тях, че бях там покрай моята приятелка Ралица Паскалева и според мен са направили по-добър отбор даже от миналата година, така че ще бъде много спорно първенството. Пък да не забравяме, че Пирин Разлог взе много опитни сатри, което в малката зала ще бъде пагубно за много от големите отбори. Няма как да не те попитам за националния отбор. Този тандем Пранди с Ники Желясков, доколко ще бъде успешен според теб и това ли е ключа към подигането на нивото? Ами безспорно. Силвано отдавна се е доказал световен мащаб. Не само национална отбор на България. Аз към него имам голямо уважение и респект. С Ники Желясков също работихме заедно в УКОЛ и сме твърда, че е един много сериозен треньор с разбирания във всяко едно отношение и само добро бъдеще го очаква. Смятам, че той може да направи добри резултати в национална отбор след Силвано. Като гледаш сега, както се казва, може би на жаргон, материала с който разполагаме, какво очакваш от националния отбор? Скоро може ли да имаме тези големи успехи, от които бе неизменна част ти и има ли кой да поведе този отбор? Ами има. Цецо Сколов е там. Гошко Братоев е едно куче, което винаги може да е нужната емоция и опит. Тошко Скримов. Това са хора, които са воювали с нас по-старите през годините и имат нужното самочувствие и качества да поведат отбора. А младите, аз съм супер очарован от всички млади, които влезах в национален отбор последните години, да не ги изборявам всички до един, но според мен има бъдеще на национален отбор. С правилната работа и методика този отбор може да играе на ново високо ниво.